В емисията ще видите. Плащаме само 3 такси при прекратяване на договор с мобилен оператор. Българка с недокументален филм за един от най-големите филипински лечители. Септември е. Спасителните постове по плажовете намаляват. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. При предсрочно прекратяване на договор с мобилен оператор, потребителите вече ще заплащат неустойка в размер на 3-месечни такси, а не както до сега за целия период до изтичане на договора. Това съобщиха от Комисията за регулиране на съобщенията. Според председателя и Веселин Бошков, операторите се опитват да заробят клиентите си, като ги обвързват с 2-годишни договори. След дълги преговори с приноса на Комисията за защита на потребителите, 2 от мобилните оператори са били убедени да се съгласят с новата мярка. В момента се водят разговори и с трети оператор. Идеята е новото правило да влезе в сила до 2 месеца. Ефектът от промяната ще е засилване на конкуренцията и предлагане на все по-атрактивни оферти, считат от Комисията за регулиране на съобщенията. Оттам заявяват, че понякога операторите заблуждават в рекламите си, че навсякъде има покритие на услугите им, а в същото време от много населени места постъпват жалби. След отпадането на допълнителните такси за роуминг в Европейския съюз, разговорите са се увеличили от 8 до 18 пъти по данни на различните оператори. Неизвестни вандали в Средец са изпочупили и надраскали уреди на новопостроените детски площадки в парка на трансграничния център за деца, както и детските кътове до автогарата и църквата. С черен маркер е рисувано и върху колоните на входа на община Средец, вследствие на което е увреден горния слой на мазилката. Изпочупени са осветителни тела, откраднати са и кошчетата в центъра на града. Нанесените щети само в парка до автогарата са оценени на около 700 лева. От местната администрация са уведомили районното полицейско управление в Средец, като са предоставили и записи от системата за наблюдение. Третото издание на международния турнир Бургас Skate Open 2017 година, който се организира в скейт парк Изгрев, отново предложи на публиката силни емоции и страхотни изпълнения. Атрактивното състезание по скейтборд се организира със съдействието на общината и е част от инициативата Бургас харесва младите. Скейтбордингът става изключително популярен най-напред в Съединените щати през 80-те години на миналия век. Той е част от бунта на поколението X срещу опита всички млади хора да бъдат вкарани в обща рамка. Тогава са измислени и много нови нетрадиционни игри, като контрапункт на организирания спорт в училищата. Днес скейтбордингът продължава да е популярен из целия свят. Най-доброто съоръжение за неговото практикуване у нас се намира в Бургас. Скейтпарк Изгрев е построен специално за младите градски хора и бързо се превърна в любимо място за почитателите на тази субкултура. Ето и най-атрактивните моменти от Бургас Skate Open 2017. Документалният филм «Човек на вярата», разказващ за филипинския лечител Алекс Орбито, ще бъде представен пред бургаска публика на 5 септември от 19 часа в дома на нефтохимика. Алекс Орбито е считан за един от най-големите съвременни неконвенционални лечители, излекувал успешно от безнадежни болести над 1 милион души от целия свят. Автор и режисьор на филма е главният редактор и създател на списание 8 Ганета Сагова. Самата тя разказва, че първият ти контакт с Алекс Орбито датира от 2012 година, като от тогава пътува редовно до Филипините, за да участва в духовните му семинари за енергийно лечение. Има 2 начина, по които хората ходят при него. Един е за лечение, другия е за обучение. Филипинските лечители практикуват така наречените психични операции, при които проникват с голи ръце в тялото на пациента и изчистват проблемните зони. Методът неутрализира негативната енергия и освобождавайки се от нея, човек оздравява,
или получава подобрение. Има лека болка, но е абсолютно търпима. И това, което е много странно, е, че всъщност ти не усещаш прорезната болка, която логичният ни ум очаква да има, след като той навлиза в тялото. Такава болка няма. По-скоро, след като той навлезне и ти усещаш буквално ръката му вътре сред органите ти, тогава се усеща, имаш усещане. Съпругът ми също е бил много пъти и той каза, че най-много го е заболял, когато Алекс му оперирал сърцето, защото буквално е влезнал между ребрата и тогава е изпитал силна болка. В момента Алекс Урбито е на 77 години, а лекува от 9 годишна възраст, справяйки се успешно дори с парализа и рак. Филмът «Човек на вярата» представя както уникалния филипински метод, така и позицията на лекари, учени и изследователи, които с години наблюдават и изследват феномена, опитвайки се да го обяснят. Доста дълго го правихме, около 4 години, защото някак си той ни водеше. В момента, в който ни отидохме с нагласата ние да направим нещо като сценарий, това беше разбито на пух и прах. В един момент нашия оператор абсолютно разбра, че ако иска той да снима интимните моменти с Алекс, това, което се случва на Филипините, ние трябва да станем невидими. Абсолютно в буквалния смисъл на думата. И трябваше да се потопим в средата и да станем никой. Но това пък позволи наистина да се заснемат уникални кадри. «Човек на вярата» е филм за силата на човешкия дух и любовта. Той ще шокира, ще провокира, но и ще разшири съзнанието на хората, така че никой няма да си тръгне от прожекцията равнодушен, убедена е Ганета Сагова. Билети за филма «Човек на вярата» се продават на лятна каса часовника, както и преди самата прожекция на 5 септември на касата на дома на Нефтохимика. От понеделник, 4 септември, спасителните постове на Северния Бургаски плаж ще бъдат редуцирани с повече от половина. Въпреки това, до края на месеца ще има спасители, които да се грижат за сигурността на плажуващите. В момента спасителните постове на Бургаския плаж са 14, а спасителите 24-ма. От понеделник обаче те стават 6 с по двама спасители, като работното време се запазва от 8 до 18 часа всеки ден. Постовите, които ще се оставят да работят, ще бъдат там, където има най-голяма посещаемост. Нали? Това номерата на постовите, ако искат да знаят, нали, хората, които идват на плажа, ще бъдат първи пост, трети, пети, седми, десети, 13. Всичките ли са на Северния плаж? Да, на Северния плаж от моста. От моста до Евиния плаж. Има там един частен плаж, там ще се остави един пост. От 11 септември до края на месеца постовете отново ще бъдат намалени на половина и ще станат 3, а спасителите 6-ма. Има и такъв вариант, тези 6 човека да се направят на обходни двойки, които постоянно да обхождат целия плаж. Има такъв вариант. Някои от хората споделиха, че предпочитат да ходят на плаж именно през септември, тъй като времето не е много горещо, а водата по-чиста. Септември според мен е много подходящ за плаж, защото е много по-спокойно. Почти само бургазли сме на плажа, не е толкова горещо. Морето в много случаи е по-хубаво, отколкото през август. Кое най-много ти харесва? Вълните, големите. Ама сега няма вълни, интересно? Да, това е гадно. Защо е гадно? Ами защото като големи, искат да го блъскат големи вълни. А на теб какво най-много ти харесва на плажа? Ами харесва ми най-много водата. През септември и работата на спасителите намалява, но въпреки това те винаги остават бдителни на поста си. Спасители остават до края на септември и на южния плаж на Слънчев бряг. Заедно с медицински екип те ще дежурят съгласно наредбата за водно-спасителна дейност. До края на туристическия сезон поетапно на ивицата ще бъдат закривани постове, но тя ще остане охраняема до пълното му приключване. От вчера броят на спасителите е редуциран, тъй като са намалели и плажуващите. До 14-те за сигурността ще се грижат 12 души, а не както до сега 18. От 15 септември до края на месеца на южния плаж ще останат само 3 спасителни поста с по двама спасители.
Гостите на хотели нерядко си тръгват с повече багаж в куфара, отколкото са имали при пристигането си. Вижте пет неща, за които едва ли сте предполагали, че могат да бъдат отмъквани от хотелските стаи. Произведение на изкуството. Пред този проблем са изправени най-вече луксозните хотели. В цели 34% от анкетираните 5-звездни хотели поне веднъж се е случвало гост да си тръгне с картина. Тук важи правилото, колкото по-евтин е хотелът, толкова по-рядко изчезват картините по стените му. Телевизори. 5% от анкетираните хотели се оплакват от кражби на телевизори. Макар по правило те да са здраво монтирани, някои от гостите все пак успяват да ги изтръгнат от стената и да ги измъкнат от стаята, при това незабелязано. Матраци. Как се отмъква цял матрак? Крадците използват прикритието на нощта и асансьор, който води директно към подземния паркинг. 5% от хотелиерите посочват, че поне веднъж са ставали жертва на такава кражба. Важно е да се отбележи, че луксозните матраци струват обикновенно по няколко хиляди евро. Цяло пиано. Едва ли има по-куриозна кражба. От фоайето на луксозен италиански хотел изчезнало цяло пиано. Трима непознати просто го изнесли и никой повече не го видял. Тази кражба определено бие всички рекорди. За щастие обаче до сега никой не се е опитал да повтори този шедьовър. Преди 2 години археолози съобщиха, че при разкопки в Египет са открили мед на 3000 години, който е напълно годен за консумация. Тази дълготрайност се дължи на състава му малко вода и повече захар, които не позволяват на бактериите да се развиват. Сега от CNN направиха компилация от 7 храни, за които ще се изумите колко дълго могат да издържат без да се развалят. Екстракт от ванилия. Да. Чистият ванилов екстракт е по-скъп от имитациите. Но чистата ванилия ще издържи години наред и няма да се наложи да похабите нито капка. Царевично нишесте. Задължителна добавка за сгъстяване на сосове и кремове. Царевичното нишесте няма срок на годност, ако бъде съхранявано на сухо и хладно място, в плътно затворен съд и без вредители. Сол. От обикновената трапезна сол до по-специфичните разновидности, като хималайска или морска, солта е подправка, която никога не се разваля. Ориз. Бял, див, жасминов ориз и басмати имат неограничен срок на съхранение, ако бъдат опазени от вредители. Изключение прави кафявият ориз. Благодарение на по-високото си съдържание на мазнини, кафявият ориз трае значително по-малко. Захар. Бяла или кафява, захарта не се разваля, защото възпрепятства развитието на бактерии. Истинското предизвикателство е да не стане твърда като камък. Твърд алкохол. Коктейл или чист? Дестилираният алкохол, като водка, ром, уиски, джин, текила и така нататък, не се разваля дори след отваряне. В течение на времето вкусът и ароматът могат да се променят, но ще отнеме време преди дори да усетите. Пчелен мед. Чистият пчелен мед е толкова траен, колкото и вкусен и може да бъде съхраняван неограничено време. Медът може да промени цвета си или да кристализира, но това не го прави опасен или негоден за консумация. Победителката в 23 турнира от големия шлем Серина Уилямс стана майка. 35-годишната американка роди дъщеря в първия ден на септември. Теглото на бебето е 3 кг и 90 грама. През декември миналата година Уилямс обяви годежа си с Алекси Суханян, който е съосновател на платформата Reddit. Тя заяви тогава, че следващата страница от живота й ще включва бъдещото й бебе, това да поддържа добра форма и да продължава да играе тенис, както и да работи върху модната си линия. Серина Уилямс планира да се върне на корта след раждането на първото си дете. Ако това стане до 12 месеца след последния си матч, тя може да запази първото място в световната ранглиста, което заемаше преди да се оттегли, за да стане майка. Поздравленията за първата рожба на Серина не закъсняха, като нейни колежки и организаторите на тенис турнира US Open заснеха за нея специално поздравително видео. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.